всъщност има много страхове, щом съм с теб и ти си с мен. Време е за музика. В студиото при мен вече е младата и талантлива певица Мартина Иванова, а вие чухте малка част и видяхте част от нейния видеоклип към новата и песен Happy End. Марти, здравей! Здравей! Не си с роковите крънки, оставила си ги във видеоклипа? Точно така, оставих ги във видеоклипа, защото не съм професионалист. Карала съм реално преди много-много години и ако не беше тази креативна идея на екипа, с който създавахме този клип, това са Budabass Tape Company, много им благодаря. Просто при първото слушане веднага им хрумна някаква идея за някакви кънки, всичко беше така много някакво, но вече в последствие така наистина олегна идеята. И си остана. Виждаме клипа е изключително летен, денс, такова и парчето, но пък и пееш за една хубава любов. Не сме ли свикнали да слушаме за любовта да има сълзи, драма, раздяла, омраза? Ми може би точно защото много често слушам такива песни, в които има някаква драматичност. И много ми се искаше този път аз да възпея една съвършена любов или поне в моите очи. Като разбира се, съвършена не означава, че една любов не трябва да има спънки, не трябва да има предизвикателства и трудности, но просто в очите на този човек ти си съвършен и дори и трудностите пак имат твоята красота. Как се роди песента? Кой е автор на текста? Песента всъщност е готова от цяла една година. Самото аудио, миналата година, когато вече така се установих обратно в България, след години в чужбина, реших, че вече е време да акцентирам повече на музиката на български език. И така ми хрумна идеята да започна да подготвям албум. Чакаме го всички този албум. Да, и аз също другото. Тогава се обърнах към мой приятел и съученик от музикалното училище Денис Попстоев, който вече доста така нашумя с много успешни проекти. И той много така се изкепи на идеята да работим заедно по моя албум. И Happy End е първият трак. Благодаря много за съдействието за текста на Прея, която толкова съвършенно успя да влезе в мозъка ми и наистина да подбере най-правилните думи за това, което искам да кажа. По-лесно ли е, когато текстописецът е певец, преизпълнител, може би знае как могат да бъдат изпети думите, за да може да звучат по-добре? И това има значение, но най-важна е душевността на човека. Просто за това за мен е важно екипа, с който подготвям албума, да е близко до моята енергия, за да можем съответно да извлечем най-доброто от мен като артисти, като послания. Просто хората, наистина слушайки този албум, да знаят, че това е Мартина. Издай ни малко, подготвяш албума, кога трябва да бъде финално готов и какви песни ще има вътре, такива динамични. В този стил си се ориентирал, понеже и зад граница така спечели не една или две класации. Ами, денс поп е нещо, което ми е много на сърце. Обичам динамичната музика, въпреки че мога да кажа, че и романтичните песни са ми много на сърце, но този албум ми се иска да бъде горе-долу в тази стилистика. Ще има изненади, разбира се. Все пак много от моите почитатели очакват да видят китарата, да я чуят. Така му ще те питам за нея. Няма къде как е китарата. Без нея. Със сигурност ще има някоя балада, нещо акустично. Няма да изневеря на този мой стил, който така или иначе доста хора вече свикнали да ме виждат с нея, но мисля, че основното ще бъде dance pop. Само преди една седмица Димитър Лазаров ни гостува с De Fuego, ви имахте обща песен. Да очакваме ли нещо ново или това ще е поредната различна песен в този албум, защото там е доста латино? Да, ами всъщност в моя албум не съм предвидила за момента да има латино музика, за съжаление. Просто мисля, че много ще се разпокъсам чисто стилово, но пък Митко е един страхотен артист и мой приятел, така че в бъдеще защо не да направим още неща заедно. Колко трудна е селекцията, когато се прави един албум, защото ти, както каза, трябва да спазваш някаква логика. Не можеш да събереш всичките ти проекти, които са много и различни. В Румъния, наистина мога да кажа, беше хит. Да, да, абсолютно. За съжаление няма как да добавям твърде много от старите песни, които реално не са в никакви албуми. Те са просто като сингли са издадени. Но в конкретния случай мисля, че почти няма да залагам на нищо старо. Всичко ще бъде ново в албума. В крайна сметка винаги е хубаво да поставиш едно ново начало. Само български песни ще има в този албум или ще те чуем отново на английски? Не, този албум ще бъде изцяло на български, защото това беше моята идея още когато го стартирах. Просто да най-накрая
да се фокусирам върху песните на български, да отдам така и повече желание, време и креативност на български език. И да изпълниш коментарите по тези песните. Искаме на български, искаме на български, само да, на български, в крайна Мартина. Сметка, моята публика е най-важна и въпреки, че аз правя нещата и за да зарадвам и моята собствена душа, не го правя само за другите. Аз мисля, че това е един обменен процес. Както аз искам да давам на мои слушатели, така и те ми връщат тази подкрепа. Ние сме в постоянен диалог, макар и през социални мрежи. Аз обръщам внимание на всеки коментар. Опитвам се наистина така да вляза в главите и душите на хората и да си представя точно какво биха искали да видят и чуят от мен и така да намеря най-добрия баланс да поднеса това нещо на тях. Кажи ми какво лято те очаква. То вече започна лятото, но... То вече направо преполови лятото. Честно казано, нямам абсолютно никаква представа какво ме очаква. Мисля, че това лято ще бъде доста изненадващо от всички посоки. Как се почива, Мартина? Ами как си почива? Аз по принцип винаги намирам време да си почивам. Даже някои хора ми се подиграват, че си мързелувам повече. Но пък човек трябва да си намира време и за собствения комфорт. Не съм толкова претрупана в момента. Успявам да се срещам и с приятели, и с близки хора. За момента това така ми е любимото хоби, да отделям време на любими хора. А пък вече не знам дали изобщо ще остане време за почивки, за пътувания. Това вече не съм го планувала да си. Смяташ ли, че в музиката всичко трябва да бъде на всяка цена или не? Защото, както сама каза, тази песен е готова от близо една година, но чак сега ни я представяш с видеоклип и на широката аудитория, понеже някои от феновете са чували тази песен. Да, ами на всяка цена, може би... Всеки само определя каква е цената на собствения му успех. За мен музиката, аз цял живот това правя и съм свикнала да се водя по сърцето си и да знам, да усещам кога е момента да правя това или онова. Реално много по-рано ми се искаше да я пусна, но първата ми идея беше първо да има албум, след това да има акцент на някои от песните, обаче тъй като се проточи във времето, усетих, че сега е момента за хепи енд. Добре, а сега е момента и за края на нашето предаване. Аз съм с химикал в ръка и съм готов да запиша кога ще е готов албума. Направо за да те поканим да ни гостуваш с албума. Ами, понеже ориентировъчно винаги... месец, да, ориентировъчно ще кажа края на годината, защото винаги като нещо издам дата или месец, нещо става. Затова сега по... Най-късно декември те чакаме с албума, като коледен, да, подарък. Коледен подарък. Много ти благодаря, Марти. Едно вълшебно лято с много музика ти пожелавам. Много благодаря.